Любка може да изпусне още две връзки по пътя си към Fort Dodge в Съединените американски щати заради свалянето и от полета на нискотарифната компания. Тя прекарва нощта на столичното летище, защото по изключение всички запазили места в самолета са явили. Аз живея в Америка и дойдох тук на морето в България. И в този момент, когато ми казват, че няма места, аз изпадвам в паника, защото казвам: Боже, аз трябва да се върна в София, в картата има малко пари. Изхарчи ги ме. Трябва да се върна да работя нещо, да изкарам пари и да спа някъде, защото аз вече нямам тук близки роднини, да спа някъде, да изкарам 2000 долара, да мога да се прибера. Което е абсурдно и просто изпаднах в и казвам, имам 3 полета, но никой в Лон, от Хитро имам за Ню Йорк, от Ню Йорк за Миняполис, от Миняполис за Fort Dodge, самолети. Между 8 и 12 часа прекараха на летището пътниците, които не успяха да заминат за Лондон. Същото се случи и с нощи, а в крайна сметка всички успяха да отпътуват за летище Лутън днес на обяд. На останалите и тази сутрин на аеропорта им бе обещано обезщетение и обяд преди полета в бизнес сектора на летище София. Казват и гарантират, че ще ни дадат 400 евро, но сега тук коментира, защото трябва да се скенира, аз не мога да го направя, че нещо било трудно на английски въпроси, аз суматохата сега не мога да го направя, като се прибера евентуално някога вкъщи на спокойствие, ще видя. Имам втори билет от Лутън за Дъблин в 2:05, но аз от България излитам в един, което означава, че не знам как ще се придвижа до Дъблин. От прес-центъра на нискотарифната компания обясниха за Канал 3, че много авиокомпании продавали повече билети, отколкото са местата, за да нямат празни седалки в самолетите си. За този факт знаели всички клиенти. Според Wizz Air, случаите, в които всички пътници с продадени билети се появяват на летището, са прецедент, а пасажирите, които остават на земята, се компенсирали съгласно законодателството.